Гъбите се почистват внимателно и се разполовяват. Лука се наситнява. Чесъна и босилика се смиват в блендер, като постепенно се налива зехтина. Трябва да се получи гъст сос консистенцията на песто. Овкусява се с сол и черен пипер. Лука се запържва в маслото до златисто. Добавят се гъбите. След като и те се позапържат, се сипва граха. Овкусява се с сол и черен пипер. След около 5 минути се чукват яйцата. Когато са готови, се поръсва с наситнени сушени домати, малко босиликов сос и заквасена сметана.